Здравейте, приятели! 23 август, 19 часа и 24 минути. Пристигнахме в населеното място Капелейра. А утре ще катерим връх Муласен. Утре сме там. Живот и здраве! Вече съм тук на мястото. Ето, това е моя хотел за тази вечер и за утре вечер. ,9,7 има отзиви. 24 август, 6 часа и 43 минути. Тук се намирам пред кметството на Капелейра. Ето това е Айунтамиенто, кметство. Да хвана автобуса. За Алто де Чоридио и оттам започваме маршрута. Вече сме в автобуса и след няколко минути тръгваме нагоре. Рейса ни остави. От тук тръгва маршрута. Пускам часовника. И започваме маршрута от Алто де Чоридио. Здравейте, приятели! Днес 24 август, 11 часа и 10 минути. Изкачих връх Муласен, най-високия връх на Испания, на полуострова. Специален поздрав за всички вас. Ето го и времето и гледката от върха. 5 км 117 метра от Алто де Чоридио до връх Муласен за 1 час 34 минути и 40 секунди. Ето това е гледката. Там идват още хора. Кратка почивка и тръгваме обратно надолу. Его там върха, където правихме снимки, видеа. Тук сме. Тук на ръба. Там долу има езеро. Айде, тръгваме надолу. Времето става малко хладно, облачно и така. Като тръгнат камъните, и няма спиране.
където слизах по камъните, е точно една стена отзад. Това селото. Там горе, откъдето отивахме, да видим, ще ги хванем ли тия. Те се връщат по същия път, по който са отишли. Остават последни метри. Ето там е мястото, откъдето тръгнахме. Приятели, тук приключва днешното изкачване на връх Моласен, отиване и връщане. Тук ни остави автобуса, от тук тръгнахме горе до върха и връщане през 7-те езера. Доволен съм. 12 км 550 метра за 3 часа 40 и няколко минути. Браво! Чувствам се добре, времето е хубаво, крака наболява, обаче нормално е. Сега обаче, тъй като следващия автобус е в 4 часа, а в момента е 1:30 и това е доста време чакане, аз тръгвам по пътя надолу пеша за десерт, още километри, и където ни настигне автобуса, там ще се качиме. Изпращам ви много прегръдки от мен и до нови срещи. Бъдете живи и здрави!